Аз съм кръстила Стояна, Стояна на дядо си и Мария. Но Стоянка останах на афиша, ще ви кажа защо. Бях в Народния театър, когато за пръв път вадеха афиша с мое име, първата ми пиеса. И ме срещна Андрей Чепразов. Тоест, сбъркали бяха на афиша. Писали бяха Стоянка. Вместо Стояна. Вместо Стояна. И отивах при Николай Лилиев. Чепразов ме попита, къде да отиваш? Викам, отивам при Лилиев. А той тогава е бил директор на Народния театър. Не, директор никога не е бил. Той беше, да вижте какво. Тогава да бъдеш драматург на Народен театър или въобще на театър беше голямо нещо. Сега драматурзи стават, по 5-6 драматурзи имаме, излезнало от Вици, драматург и така нататък. Тогава трябва да ще си поет, писател, известен, нещо съвсем друга работа. Както Яворов е бил. Именно. Той ми каза, няма да махваш като. Викам, защо, Андрей? Защото тук в името, ако има, носи късмет, да знаеш. И аз... Това е въпрос на нумерология. И аз му повярвах. Викам, макар че не ми се искаш. Стоянка не звучи хубаво така. Стояна е малко по-така, по-артистично. Разбира се. И обичам в театъра ме викат Стояно. А Мария изобщо е изчезнала. Никой не знае, че се казва ми Мария. Никой не знае. За мен също беше изненада, когато бях забравила.